Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Също така днес ще бъда наживо в Trovo, така че не забравяйте да гледате. Линк към профилът ми там ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Педо ли си, бе? Не съм, за жалост. Ей, аз съм отвън. Аз съм буквално в тебе. Така, в мен. О, ей, ей. Ева тук, виж. Мале, какво момиче си? Абе, да, това ми е последният скин, който ми се падна, нали вече? Моздър е тук, нали знаеш, че ако влезе сме мъртви? Не, ще му блокираме в пътя, няма да влезе. Айде, бутай. Чакай, се барикадираме ли? Да, айде, бутай. Айде, да е. Влез вътре, давай. Брат, няма мързаш. Изи. За тебе, мале, ще те убия, мизерник такъв. До стълбата. Давай, бягай, Васе. Зад мен ли е? За тебе, зави, обърни. Умрях. А. Оставайте, гони другия. Брат, препотих се за 2 секунди. Идвам при теб. А, май се качва, май ще е горе. От толкова време не съм играл и дори не успях да се кача върху купчето. Не, ми са напредни път, така, гледай това. Прай, той, бе. Мале, има една вежда, Реджеп, ти ли си? Как го е постигнал това? А, не, скупил си шапка някакъв. Да, бе, ето го. Здрасти, Педи. Ей, да те ожили една медуза, да те опари, да не да те ожили. Ще се опитаме ли да се барикадираме там, или? Да, айде бързо. Защо? Чакай малко! Какво? Защо баба ми оставила терасата без комарника? Оф! Честити бобулечки. Да! Защо зад мене? Защо зад мене? Аз съм шадълчето. Брат, аз съм шадълчето, не дей! Не го води към барикада. Към барикадата го водя. Не го води. Майстер! Не, добре. Измъкни! О, зад вас съм. Не. Виждам го. Само не го насочи към мене. Тук безкрайна спада, там и нали имаш. Да, но той е по-бърз. Еми, Васе, прескачи го, какво да ти кажа. Не ми изглежда много добър. Не мога! А, няма го, виж към мене, какво правиш тука? Човек! Не мога да се кача! Моля ти се. Кой мизерник е? Пудов? Ей, Пудинг! Това рече е под тебе. Къде е под мене, бе? Ето го за тебе. Няма да се барикадираме, защото... Не става. Желиран Амогус. Къде, бе? Ето го, тръгна! Тръгна гадната мечка! Той път няма да ме хванеш. Той път не. Към нас ли? Да, седваме мен. Аз ще сляза долу, защото... Чакай. Ето го. Аз ще бъда смел. Ще скоча ето така. Горе, уби един. Майко... Така, аз ще отида да се барикадирам, поне се опитам. О не. Падна. Долу те искам. Айде, дебе, бюрото. Аз съм горе. Мизерник, ще се качиш ли тука? А, той май е българин. Най-вероятно. Я, Васе, ела тука. Чакай. Ела при барикадата. Ще се катериш ли, бе? О, не, този ме иска. Той ме иска. Ще те пъдеш ли, ева? Не знам, ще ме хванеш ли. Бързо, ела тука. Чакай да му светна. Танцува ми. Ууу. Ама не съм си поръчвал стриптизьорка. Паднах. Не е нужно да си я поръчвал. Ема бързо при мен. Чакай. Трябва да тестваш барикадата, дали работи. Тихо малко. Трябва да обърна тези. Не! Монстре! Какво? Ой, шит! Трябва да изляза. Трябва да изляза точно преди да влезе. За мен ли е? Не, за тебе отива. Искате ли? Тихо, бе! Айде, Васе, честито! Оп! Не! Маняк! Не успях да се кача! Умря ли? Не успях да се кача. Еми, скоро май ще умра, да. Не ли го заведеш при мен? Майната ти! За мен ли е? За тебе! Тебе са тегови. Той няма да се откачва от тебе, между другото. Никога. Очаквам ви след обиколката да ви видя.
къде сте? Стига да е! Брат! Остави ме! Монстър ела тука! Не! Няма да ти помогна, ти добре ли си? Между другото, току-що много му избяга. Много е назад сега. Да, ще знам. Ще седя от безопасно разстояние. Още ли е зад мене? Да, много се приближи се, много. Пах ти мизерника. Бягай. Топът аз се забавих. Не мога за ти е, прескочи го. Не мога! Еми брат, не знам какво ти кажа. Еми, ако не се беше ударил в стената. Бост! Аз се скочи назад, Тихо бе! Парай на гъзът и ще допре всеки момент. Добрят. Хора се прави. Няма в този сървър няма jump boost, човек, и по-трудно се прескача. Няма ли? Наистина. Мисля, че няма. Аз мисля, че има. Чакай сега. Ще ме накараш да се опитам да го прескоча. Чакай сега, ще ви да стоя. Не, има чиби, екстра хелт и федър фолинг. Не, стига бе. Добре, ти си пълен късметлия брат. Не може да си такъв слабак и да се паднеш, педо. Слабак? Ти ме обиждаш? О, тук има оръжие. Стой. Аз ли бе? Няма да ме убиеш, не можеш да ме убиеш. Мога да те убия. Здравей братле. Ти афак гном изчезвай. За всеки случай да не ми избягаш после. Къде дойдох? Как ли изглеждаш? Дали въобще не си шатла? Аз ако ме... И педото е някакъв с нож. Изрод. И не си педо пак между другото, така че... Да, аз няма да бъда днес като гледам. Има ли как да се кача на някой покрив? Може да попитам защо клавиатурата ме спира, бе. Защо ме спираш? Кое ти спира, бе? А? Добре, айде да те погреба. Искаш ли да се опитаме да погребем педо? Малко не мисля, че ще стане. По-скоро той нас, ама... Няма ли някаква дупка тука? Чакай. Няма дупка. Това да не е за някаква клетва тука. Аз за това ти говорих предния път. Добре, статуя. Може би педото, ако стане нещо. Не. Някаква ламарина е това. Да излезе някой тук. Игираш от гробчетата и скочат само педота. Да. Еми. Тома имаше зомби педо, ако не се лъжа. Сигурно го има като скин. По всички ли ще ходим в групичка? Къде отиде ти бе? Аха. Ти си... Докалям си. Най-женското момиче. Брат, аз дори не съм пълнолетно момиче. Погледни. Еми, педо играем нормално да не си. Имам идея. Трябва мина от другата страна. Стой. Не може, педото идва за тебе. Педото идва там. Не лъжи, бе. А че що? Две са? Не те лъжа. Не си, че ми каза. Е, сам умрях вече. Да. Какво ми става днес? Спокой, на мен ми става нещо. Въобще не мога да игра. Пак не Айде, съм. Стига рева за това, че не ти се получава, идвай. Идви за да ти се получи най-накрая нещо. Ела. Чакай. Слушай, гледай. От гробищата, знам. Човек, преди, ето тук, на тия кашони, не успях да скоча. Е така скочи, и ти го прецака, видях. Брат, всеки, буквално всъкно съм правилните бутони и всичко просто не ме... Да, знам. Аз мисля, че от сървъра нещо. О, перото е точно да обаче. Неговата семка, гнусна. Чакай. Ела. О, това много нависоко е. Чакай, как се качи, бе? Монстър е? Влезам в мелницата, просто отвътре ще се кача. Чакай. Влезам в мелницата отпред. Аз имам нож. Не да спамиш, бе, олигофрен такъв. Остана? Той перо умря. Кой се самоби? Самоби като мене, сигурно. Ама той умря до мене. Аз помислих, че старах педо. Виж, аз нося лош късмет. Човек, опитам се да направя нещо. Перото скача до мен и умира. Сева, върни се отпред. Не. Искам да по... Млъкни ме! Добре, аз се качвам майната ти на тебе. Искам да се кача по читърския начин. Няма читърски начин. Има! Не можеш да го скочиш, не е направено да можеш. Ох, бъгнах се. От друго чакво ще да направиш. Млъкни бе! Спрях мелницата! Не бе, дебил! Пусни бе! Монстър е! Прецаха ми! Не можеш помелни са... Какво защо ми даде скъп? Това кампи отдолу. Смутаняк, гнусен, гаден... Качвам се! Кво? Умирам! Хе-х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 е
Качих се на мелницата по читърския начин и перката ме уби. Това се е честито. Най-после аз имам късмет в този живот. И сега брат правя две крачки и умирам. Здравей, Васе, е убий го тоя. Те спами. Чакай, ето тук гоним. Добре, аз ще те следвам отзад да възпете. Аре бе, пич, в тебе съм. Спокойно, Васе. И аз бягвам в тях. Ооо, дразня се. Сменям таргета. Измами ме. Направо ми стана жал за тебе. Може да ти дам безплатен кил по някое време. Опа, ей, първи. Биг гей. Изтървах. Не, той бяга на другата посока. Измъкна се отдавна. Така. Не бъди жена, не ходи. Мале, човек, тука ще бъде много трудно. Не бъди жена, не ходи за мен. Ще ходя. Не бъди жена, не ходи за мен. Добре, тия тука, пичове. То ме прескочи. Шадълче! Ох, колко имам да отмащавам. Леле, много хелт обаче ми сваля. Здравей, приятел. Този как се качил тука? What? А, убих го. Не го убих, той смени скин. Моля, как се качил тука, мизерника, бе? Ей, бръмбър. Дадаха ми два джема. А, тук що ми даде рандом дроп 10 000. Идеално. Познай какво, аз вече имам 11 джема. Enjoy. Мизерник. То тук доста добре, бе. Мале, то знае цялата карта на изуш човек. Гошко е слаб и при мен, между другото. Аха, така заклещи се. То човек е префармил. Моля! Това верно го е префармил. Отказвам се. Пах ти маняка, той знае целият мап на изуш човек. О, те са 90% от хората го знаят, де ти играят много, да, смисъл деца с тия, които те скидват. Уби ме перката. Браво. Леко, чао, това беше. Не мога повече. Защо? Аз... Перото как се качваше по нея? Човек, какво става, що не мога да скоча? То самата игра ме бъгва. Здравей, приятел. Този... Чакай, как? Какво имам стана? Имам прикрива на атака, още един. Тия в този сервер, какво правят? Дете са някакви супер утра трайхардари, бе, човек. Научили са не на изуста... Ама не знам как ме предсака така. Гледай, ето така ми правиха и на мене, по същия начин както току-що те дължаха теб. Да, и ето, само че аз го убих. И то тука пич може да играе. Аха. Ето, няма да те ви да го хване. Демит. Човек, за една бройка го бях хванал. Къде няма да го хвана? Виж, той даже с гръб тичи и знае на къде да ходи. Да, ама вече не. Виж как хубаво скача през тия прозорци. Аз не мога така. Аз мога, ама... Мисля, мога тук там е някой от 5-6 прозореца да нацеля по този начин, ама... Виж го. Проблемът е, че на мене ми сваля хелта, на него не. Майма Feather Falling. Ето виж, че и аз скочих така. Ми като го слушам, не му сваля демидж. Умря. Не му сваля. Брат, той е някакъв трайхардър. Съветвам, няма. Не го почи. Ще умре. Не мисля. Аз пък мисля. Абсолютно целия рун да го гониш. Добре. А, смени про... Защо смени целта? А, млъкни, млъкни. Опа, айде. На стълбата винаги е най-предсакващо. Всички са за тебе. Този ме хвърля. Тук те замеря с нещо. Да, знам. Този е трайхардър на куча. Проблема е, че имам 20 хил човек. Ето, не падна ли още два пъти умирам? Ясно успях да го хвана. Не им давай да... Да те прекарат през високи места, защото аз така накрая умрях. Защото паднах от супер ниско и пак. Ха-ха-ха. То няма и време. Къде си, бе, Сладур? 30 секунди. Тия двамата, бе, няма да ти пусна да... Чакай, той е мой! Брат, пипнах го! Се, само ще ти кажа, че ти ще е лама. Бързо. Ами... не, би трябвало всеки момент да умре. What? Добре, това ако беше в другия сървър, умираше 100%. Да, виж как май, е бейт. Май, как е бейт на... Пешо! Пешка, стига така толкова педо, бе. Това не е нормално, не е здравословно. А, успокой малко. Ай, човек, къде го съм? Ай, това не мога ми кажа, че... Не, наистина, не, не, не. Не може да ми кажа, че не го пипнах. На моя екран направо го облизах, ти казвам. Аз ви гледам отстрани, ти не беше чакал по близо до него. Да, да. А, ще го... Mm-hmm. Много го фанеш, а пак ще бей. Няма, то свърши рунда. Айде. Това те петна, че ще ги прескачаш и ще обръщаш и така перото спира за секунда. Топ.
Това е летящо педо, брат. Пусна го във въздуха. Again. Още по-лесно за да ми пане. Дали да не пробвам пак да се кача на мелницата? Не, дей, бие ти демидж, като се качиш на педката. Не, не, не. Преди да успееш. Ами, ако успя да го бъгна... Не се надявай. Аз мога да се опитам да се заклещи и да го бъгна, ама... Чакай сега, ей сега ще пробвам. Така, перката идва. Просто имам идея. Ама тя, ако... Ама пречат ми! Този не спира да ме ръчка. Виж го. Пах ти лудя, брат. Ето, качих се. Добре, идеята ми е да подскачам постоянно, за да не ми сваля кръв. Не. Когато тръгне да се върти нагоре, ми сваля кръв. Спрях преди да умра. Минах мисия и ми даря 1000 кинта. 22 000. Имам още две мисии. Едната е да убия 30 човека, другата е да мина 5000 метра и ще получа още пари. Значи не трябва да спирам да тичам. 1000 метра? 5000 метра и 30 убийства. Ти няма да успеш да минеш до другата седмица, ако е сейпчелис. Мале, то ми изкара къл, това ако беше перото... О, здравей, чакай. Мале, ти ми изкара къл, мисля, че те бори. Това кафявото нещо. Ето го. Виж, това някаква кафява булка, човек. Този маняк има само едно убийство. Да, монстър е. Ти, адекватен ли си? Няма да коментира. Ела тука, бе, директно. Гледай. А, добре, не ми свалих я от сега. Здравей, приятел, здравей. Къде отиде тос? Горе продължи към гробището. Мечо пух! О, виж го, зад него е видяли, видяли. А, се показа главичка. Здравей. А, той ти е приятел, няма да те убиеш. Абе, дали? Е, българин е. Ето го. Идва. Здравей. Айде, бе. Направо ми натува главата, той да е тръгал тър. Станах Battle Pass Level 3. Чай да видя какви награди получих. Стой. Battle Pass Level 3, един джем. Браво. Напредваме, с 13 джема сме вече. Ен, колко ми трябва да се още Battle Pass? Как да видя? Здравей, нямам идея. Ето го, перото идва. Ела насам, ела. Тръгна да гони друг, добре. Даже му клекна на трупа. Подигравка си правят с него. Ще му клекна на трупа. Ако се кача на тая кула и ако скоча 100% ще има плоп, нали? Със сигурност. Аз скочих оттам само 10 изима, така че има... Не успях да оцеля тавана на това. Къде е перото, бе? А, беше някъде под вас, сега го загубих. Уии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 ii Викам се, ако говоря, викам как хубаво така съм на толкова ми. Има шанс за тази минута и малко да си мина мисията. Да, прой да бутнеш тия към мене. Чакай. Е, тука преди един пич се качи на това. Виж този. Се, виж. Как става това? Сигурно имат някакъв буст на скока. Не, няма как да имат буст на скока. А, аз се ударям в него и ми свали хелт. Свали ми хелт от 2 см. Добре игра, добре. Да, аз така умрях. А, преди ако не се лъжи, ето тука се качиха. Само че... Ще мога. Да, от тука мога да се кача, добре. От тука на къде? Този е взел тухла. Да, да хвърлиме перото с тухли. Може на... Обърни се, ето тука на този таван, може да се качиш и оттам на... Паднах. Това е бутно. А, GG, оцеля. Един рунд! Не мога да повярвам. Оф! Мале, този епизод направо ми скъса душата, ви казвам. Изобщо не вървеше, всички ме гонеха мен. Докато бях педо, хванах супер малко хора. Ама има и такива дни. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още педо, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!